Разказваш ли анекдота? Кого и бебас не го не е. Не, бе, ние за тебе кричим. Аз съм той ебания телефон. Анекдот же казваш или няма? Казвам Айде, сейчас. давай. Ма снимай ли го? Тя в игрушки играеш. Тя вроде на карточка снимала. Един царь. Француз, българин и такъв. И бритванка. И той вика, слушайте, дай ми една жена. Младичка, убочка, добра, аз такъв газенче. Так. Сочно. Сочно, очень даже. Так, да се завършите красовките им, да найдете в къса и да напишете завещание. Какъв анекдот? Ой, бля, той демон се мислил. Ма що ти ко снимаш и не? Аз игра, не мешай. Ти разказвай, аз слушам и игра. Да не мога да несеш в интернет. Оли, ти ми трябваш в интернет, аз сейчас... Само ще влезеш да се видиш, нали? То бил царя. Царя викал на работа. Так, уже направите това нещо. Аз го освобождавам. Вие няма да бъдете повече ръби. Повече работиш. Няма. И какво? И кой? И германци излявам. Това ще не говоря на наша жена. По-не отрав, що гърсля. Да, отвоя, не го успя. А да не ти за решение. Четири такива. Ти за решение. Руския там, бляха, с ними двили, там, кони, твой вик. Чакай, аз ще накарам да вземе завършиш на кити. Най-бързо. Да е брат, мама, това нихуя не ще свърши работа. Пак проиграл. Българин вика, царю, може да покачеш тази девочка? Можеш. Може да я кажеш какие името? Можеш. Той, Ксюша, давай ти се нагазулиш, ти ще ми бъдеш на кит, аз ще я бъда и на газа ще напиша завещание. И се оправил за 5 минути полностью. И царя вика, синика, му дал половина царство, всичко му дал. Маш не имаш снимава. Аз игра ба не мешай ба. Ти не играеш. Ти не играеш място. Това ти тренираш, ма вкъщи ще казва, да бъда там най-първия, да? Ти на 20 години ще бъдеш. Гоня. Завещание там трябваше да пише на задния мост. Завещание да го направя. На задния мост. Българин, знаеш какво направя? Най-пал жената шутката, написа завещание и тя му завързала шнурките. И той го отпусна цареника. На все 4 сторони и половина царство. А това е заебись, човек. Молодец. Нямаш я. Так, хватит. Сигма с ним. Ну, чё,